Три двойки ще си кажат да на Свети Валентин в Стара Загора. Още едно бъдещо семейство е поискало да чуе Менделсон, Деня на влюбените, но не е потвърдило все още сключването на граждански брак на тази дата. Това обясниха за телевизия Загора от дирекция Гражданско състояние към общината. Първата сватба ще започне в 16 часа в ритуалната зала. През последните години датата 14 февруари е една от най-желаните за сватби, заради това, че символизира любовта. Така, например, на Свети Валентин миналата година да си казаха 6 двойки в Стара Загора. 4 от тях в ритуалната зала, 2 пожелаха изнесен ритуал. Прието е на тази дата влюбените да изразяват любовта си един към друг, като изпращат поздравителни картички, бомбони, сърчица, подаряват се цветя. Иначе името на празника идва от един от двамата християнски мъченици, наречен Валентин, живял през 3 век. Първоначално стар римокатолически празник, той започва да се свързва с романтичната любов през средновековието. На този ден, още през 14 век, започва да става традиция да се разменят любовни послания под формата на валентинки. Съвременните символи на любовта сега са сърцето и образът на крилатия Купидон. На 14 февруари празнуваме и Трифон за Резан, така че тези, които са избрали датата за сватбен ден, ще отпразнуват и Деня на виното.